Защо се спря на такова есхатологично и драматично заглавие като Последните българи? Ами, мисля, че това заглавие всъщност най-добре отговаря на това, което човек може да срещне в текста, и то като цяло най-добре описва книгата, атмосферата вътре, защото това е книга с разкази на социална тематика, само че съм гледал в тях в такъв много фолклор, много хорър елементи, и освен това има една апокалиптичност, която върха от всеки разказ и особено от техните краища. И именно точно Последните българи най-добре се писва с тази апокалиптичност, този дух, който витае постоянно около читателя, докато чете текстовете. И всъщност това е главното чувство, което аз получих, събирайки фрагменти за историите от различни пътувания, преживявания и размисли. И точно оттам дойде заглавието. А намираш ли основания за едно такова заглавие на сборник с разкази в демографските изследвания, които вещаят крах на родните популации в близко обозримо бъдеще? Значи, принципно, нещата са много обвързани. Сборникът не е свързан точно с демографския въпрос и за това, че намаляваме като численост, а по-скоро, че ние самите намаляваме от към българското в себе си, и точно затова е свързан сборника за таденето на българското село, за скъсването с родовите традиции, с автентичната култура, с автентичния дух, отчуждаването от това традиционното, това битовото, това малкото, точно което си е българското, и именно заради това всъщност съм го написал, така че ние няма да изчезнем като численост и като националност, а ще изчезнем като идентичност, и точно това е насоката на сборника с разкази. И затова във всяка една от тези истории, които са вътре, са разгледани различни проблеми, които са довели до там, различни билеми, различни катализатори на всички тези процеси. Да разбираме ли, че книгата търси екзотиката в осмисленето на националното в едно очаквано и до някъде близко бъдеще? Книгата по-скоро за мен се явява като едно знамение за хората, като едно предупреждение, като един удивителен знак, който да ни накара да се замислиме. Аз съм далеч очакване, че тя може да промени или може да стопира този процес, но като цяло се надявам хората малко повече да се замислят, защото нали, всеки гледа индивидуалното бъдеще, индивидуалното спасение, било то в големия град, било то в чужбина, но всъщност покрай него ние се отчуждаваме от точно от родното, от нашето, и точно това още се разкрива с първият разказ, който се казва Пастирът, и в който така главният герой води един монолог, в който разказва една стара фолклорна легенда за един змей, и всъщност после се обръщат нещата и започва да изглежда, че всъщност змеят се оказва на големия град. Не става просто точно за екзотика, а става просто точно за едно предупреждение към хората и към всички. Затова самите истории съм ги изчистил от розовото, от мекото. Представя съм нещата в една твърда реалност, доста груби развой, доста жестокост, нали? Защото според мен това най-добре може да отвори очите на човека. Какви са всъщност последните българи между твоите страници? По-близки до вазовите чичовци, до каравеловите българи от старо време или до Ничевия последен човек? Ами може да се каже, че реално те са като едно продължение. Аз съм далеч да се сравнявам с тези велики автори, умове и произведения, но да речем, че това е една пост-литература на тяхното. Тоест, да речем, ако в тяхните произведения лъха, особено Йовков, Пелин, нали, там отзад може да има драма, но лъха някаква надежда, има някакъв чар, има нещо светло поставено. Аз съм гледал да изчистя и да покаже един вид развитието на тези герои. Ако речем, че преди 100 години е излязло нещо свързано с българското село, което е показало някаква надежда, аз все едно правя един разбор 100 години по-късно как стоят нещата, и всъщност там е пълно с живот. Можем да кажем, че техните произведения са пълни с живот. Тогава селото е било пълно с живот. Сега селото е опустяващо и празно, особено в селата, които са в Родопите, в Балканите. Така може да се каже, че Родопите са една сериозна антиутопия,
опустяващи сгради, в които се разхождат мечки, а не хора. И просто това е много далече от тези автори, които вие казахте. И това е по-скоро насочено към реалността. Освен с собствените ти книги, ти си един човек, който е обърнат и към книгите на другите. Автор си на една инициатива, насочена към споделяне на книги вън от комерциалните книжарници. Как се роди тази инициатива? Ами идеята се роди поради просто причина, че литературата, като всеки един друг отрасъл и бизнес, и колкото и да ми се иска да се гледа по-идеалистично, по-възвишено, все пак това е, нали, културно посвещение, така нататък, в 21 век всеки се бори, както се казва, и за хляба си, и за нещо много повече. И това нещо е пуснато по-лав в литературата и е настроило нещата така, че условията за издаване са прекалено трудни. Не всеки може да стане автор, а всеки след като стане автор, това не означава, че ще има подем. И всъщност пътищата реално в България на един автор са два, или издателство харесва, което много трудно става, и оттам нататък то го издава върху всичко, или автора сам намира как да се издаде, да се предпечата и сам започва. И аз винаги съм смятал, че трябва да има една подкрепа, да може хората да се удрят по едно рамо, да се помагат, за да върне нещо. И затова създавах тази инициатива, за да можем да се подкрепим взаимно тези, които искат да се помагат. Правих една инициатива похода на българското фентази и с една друга фентази авторка направихме заедно представяне на книгите си. Така моята аудитория се срещна с нея, нейната аудитория се срещна с мен, и така аудиторите се обединиха в една обща. Според мен има много автори, които дъртат чезът пред себе си, хулят други автори, казват си, вие няма четете него, четете само мене. Един вид само превръщат читателите в електорат. Читателят може да чете много книги, не е нужно да става личен читател на някой автор, и затова беше и похода да съберат от едно крило така десетки произведения, защото авторите не се включиха много смело този път, но събра една група и събрахме на Штанче, отидохме на моя фестивал, ето поле, които много се радвам, че прегърнаха идеята ни, и там имаше много хора, които се интересуваха от тази литература, защото тя няма по книжарниците, ние нямаме пари да плащаме на рекламни, на пиар агенции, което може да сами го правиме. И наистина се получи много добър ефект, защото просто хората реално научиха, че има такова нещо като остров сюжетна литература. Много хора не знаеха, че у нас пише хорър, много хора не знаеха, че у нас има фентази, много хора не знаеха въобще, че има такива движения, че има такива автори, защото в книжарниците са силните на деня, общо взето, а те са много далеч от тези жанрове. Тези специфични жанрове са в много неблагоприятно разположение у нас. Говорим за фентази, е комерциално урбан фентазито, защото е известно покрай тин сериалите и да, покрай историите за вампири и въркулаци, точно така. А епичното фентази, меч и магия в момента в едно много неблагоприятно положение, защото беше по-така 90-те години известно. Нали? Пък в момента, като гледаме Игра на тронове, как се развива, като гледаме Език един, който може да е исторически сериал, но там също има грамадни мъже, които се бият помежду си и правят обсади. И също тези неща стават популярни и хората, като открият, че има и български автори, много се радват и обръщат лица към тях. И за това беше похода, за да може различни хора, от които висят ежедневно в интернет, които ходят по фестивали, концерти, пътуват, да видят, че има такива книги. Имаше хора, които си купуваха, които даже обменихме контакти, идеи, срещнах други автори, които се интересуваха как се издава, което мен също беше много полезно, защото литературното пространство има и такива издателства, които се опитват да се облагодетелстват с мислите на хората, и е хубаво да не попада човек на тях, и затова е хубаво да пада на човек, който е минал през такива трънливи пътеки, и да му отвори малко очите за нещата. Защото когато имаш мечта, си готов на всичко за нея, и тогава най-лесно могат да експлоатират.